Борбата с огъня продължава. Пожарът край Кресна предизвика истинска екологична катастрофа и щети за милиони и отново се разгоря тази нощ. Виждате, това са любителски кадри, заснети от наши зрители. Вчера вечерта информацията на огнеборците беше, че огънят е овладян, но очевидно ситуацията се е влошила. С повече подробности и актуална информация към този час. Сега включваме на живо Екатерина Николова. Кате, слушаме те. Здравейте, давам думата на комисара Николай Николов, който в момента провежда брифинга. Тук каква е ситуацията, ще разберем от него. Когато се разгоря едно огнище, посока Влахи, наложи се да предприемем превантивни мерки за селото, включително и евакуация. Полицията създаде организация без никаква паника да бъде проведена тази евакуация. За радост, усилията, които вложихме през нощта, дадоха резултат и в ранните часове на този ден отменихме опасността и евакуация не се наложи. Въпреки това, колегите от полицията са на място във Влахи, наблюдават ситуацията. Гражданите, които живеят там, на място в селото, са предупредени и са готови в случай на сигнал за евакуация да направят такава евакуация. Към момента няма пряка опасност за населените места. Основно усилията са насочени към два сектора. Така наречения крив тунел и скалата, където ще трябва да се направи една много голяма полоса за защита на гората. Другото е, но господин Дамянов ще ви каже малко повече подробности там, детайли, защо точно там я правим и по какви съображения. Другия сектор е посока Влахи, където включваме допълнително булдозери, като идеята е на направената вече просека да удържим пожара, да не се разрасне посока Влахи. Като казах просека, тук в момента са направени повече от 21 км просеки. Това са на практика нови горски пътища. Господин Дамянов, споменах ви. Само да попитам дали това огнище над село Влахи е ново или е старо огнище, което се е разгорило? Каква е особеността на горската пожарната опасност в момента? Гората е в състояние, при което най-малката искра е в състояние да предизвика огромен пожар. Нощеска ситуацията беше такава. Силният вятър доведе до разрастване на едно от вътрешните огнища в периметъра на пожара и доведе до тези спешни мерки. Това, което разбираме от изявлението на главния комисар, е, че всъщност две са опасните огнища. Едното, което е над Кресненското дефиле, показахме ви вчера, което по принцип може да затрудни и движението. И това над село Влахи. Периметъра на пожара е 20 км. Благодарим ти, Екатерина Николова, на живо от пожара в Кресна.